tady asi klíč. Скъпи приятели, добре дошли на станалия вече традиционен великденски благотворителен спектакъл, в който всички ние се включваме. Едните като изпълнители, другите като публика, но с една обща цел – да бъдем добри, да покажем съпричастност, да помогнем на нашите ученици, които се нуждаят от приятелска подкрепа. И така, представяме ви Бръжелец. Весела комедия с тъжен край, написан от Стефан Костов. Виждам, че публиката гори от нетърпение да започнем, а и артистите премират от желание да се представят пред вас. И така, музика! Завесата, моля! Декорите са поставени точно така, както ги е описал автора. Двор пред къщата на кмета на село Гарванци. Стара, обикновена, от едноетажна къща. Пред нея пейка. Хубав пролетен ден. Птичките пеят. Птичките пеят, казах. Разговарят кметовата дъщеря Посилка и дружката и Цвета. Кметко, ти знаеш какво ми се харесва Манчо? Защо? Тъй на фабрика звив по-весел, по-двигател, по-стърчен. Христо е учител, по-учен. И Манчо е учен. Не си ли го чувала да говори с Филина Рамки? Учил е гимназия в София. Пък е какво хубаво. Да я мрак. Да някакво. Че лошо му е. Всяко фотографията и два е ти. Чакаме края на месеца, кога я дадат, кога я дадат. Заплатата е на голяма лука. Не си какво мислиш толкова заплатата? Той е толкова си в детска богат и бастата ще му даде. Тата казва на доделя у мен никому нищо не дава. Ти го не знаеш какъв е стиснат. Аз съм дял много малко да ми донесе нещо в туалетния цел. О, какво ли ще ти донесе? Не знам, някакво утра и аз. Ти ще пиш да се кръпеш на мисли работи. Ех, Манчо, специален. Ой, за това и ми се харесва. Ами той харесва ли те? Много да те има погледни, но ти да ме харесва. Или е казал още нищо? Тя само ме гледа. Пък нашата момчета ще му харесва някакъв пипър за качество, да пък и ти. Ще ви видите с постаци. Капка деликатност няма в тях. Ей, чакай! Тати, какво стане? Добър ден, кметички! Добре, тати, просто проди, аз попле! Дядо, дядо, и поп да опита новата ни ракия. Добре, ли се дядо? Добре, да не е посетки. Я, да посетки ни подвече шета ракия, да опита дядо и поп. Айде. Не, ето заповяда, дядо попе. Не знаеш, каквото каже дядо поп, това е. Той разбира от ракия. Я, опита. Бива си е. Хайде ми здраве. Ама здраве. Хубаво е, хубаво е. Добра си е, добра. Не е ти вълка. И аз да мина. Бива здраве. Пък и лютарата. Люта Зерев, защо е ракия? Дай че ще те си гадя. Я да опитам още веднъж. Абе, моята дума е тези тази година. Не, ти колко казанчета свири свари? Аз не. Пет казанчета сварих и толкова ги декорирам. Ама и ти си послугваш като целия божичка. Аз да мъжа. Мълчи, мълчи, знаете свирите. Всички даваха лъжливи декларации. Аз даже да пътили, дето си по-отракан от нас. Ами, защо си кривиш деша? Аз на жените против врачки, против баячки,
слушат, ама пак си знаят своето и пълнят зубите на циганята. А, ема някой право казва. Всички излюд. Ба, не е той то. Аз съм виждал врачка, ама врачка е... Помниш ли една от трахи? Абе, знам бе, разбрал си ли за тази врачка през войната? Е, излезе ли право каквото ми каза? Каза, преди че ми ни върениха. Случайно, може и на тебе. Е, можеш и ама върениха. То и нашето фотографчение, вярва, но... И вика, че било бабе. Е, че бабе ни деветини, ами какво? А той къде е, те го не виждам, та дявол. А, беше събрал сумата пустински карти, те отиде в София да ги продаде. Също работата ще дойде. Че какво ли ще изкара той, като нямаше ти много курорта, джи? Кой го знае? Па гледам го от друга страна, разполага се на широко в кръчмата, яде, пие... На мен редовно си плаща найма. Даде! Да видиш какъв мръженец! Какъв? Веднъж да ти погледна ръката, всичко ще ти кажа. Името даже ще ти познае. Хай, даде! Да, на цвете вече тебе ти викат Цвета, а на стринкаре нарече тебе ти викат Еленка. Де, хубаво! То ще до някой цирка, ти е група на Ири. Не, не! Един гърбов циган, един дриплю. Да, да го видя с него. Жима, че господин комета да го видя. Аз го казвам вече. Ей, го иде! Ела, мамо, ела. Е, кучето му. Отвъди, отвъди, ела. Върти, не, господин комета. Не, не. Цигарин с черен мучева. Черен мучева, господин комета. А, ти иде, ама сега за пръв път виждам. Не си виждал до сега, сега че видиш. Ти човек подаеш, но ще се види. Ти, какво работиш? Работата ми е циганска, човече. И професия, и вредба. Кога какво се сгоди? Ама за команда се е лега човек. Ти не си тук ще? Откъде си? О, не, не. Отдалек съм човек. Много отдалек. Ясно, Тракия човече. От Тракия? Чули попа? От Тракия? А, тя е... Не попиши, тя е... Са и аз нищо не знам, човече, ама какво писува на реката, това е. Ай, какво? Златна ли, човече? Златна ли, човече? Ама не смей се видяло по-прото, ръката нищо не има да гази. Не се смей, прав е човека. Прав е. Златна ли, човече? Със злато е покриено. Не? Богатство, човече, богатство! Злато, че протече от тази къща, ама не така на бели жълтици, а цели товари за то. Айде. И така си богат, човече. Я имаш много къщи, били, тяни, пуста. А, пълнил си ама. Ракия 18 знам. Ай, не го се види. Сей, има и още ти казвам. Сей, пак злато бе, злато бе. Ама като твоята ръка не съм виждал до сега бе джана. А, ето името ти сега чакай. Да, да. Тъй, че толкова злато не може да чета ли? Еп. Да. А, откъде знаеш? Тук на ръката си писал. Някакъв пистолчен занят.
още веднъж. О, господине, преди нас за изключение. Избави нас от тук, ало. На, то човек е от лопината, без окно си го дай. Златце, златце, ем сказани. Да, но не съм казана. Ма чекай, това злато ли е? Ти е ли? Не че иска си. Айде, мамо, сега на мен да погледнеш. А, дай че обаче. Да, че да. А, но е хубави твоята ръка златна. Да, бе златна, бе, златце, бе, златце, бе. О, голяма рано са къщи, бе. Сватба на перо, че бъде. О, кога аз не ги мога да ви ме позна. Ма дайте ме нещо на човека, бе, се появяте ли нещо? Да, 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 то стигни, забърка го. А, не моята. А, бе, аз ето хит ще вярна пред такива работи. Е, както няма да ми вярваш. Имената позна, казаните позна. И твоята кошика отгоре. Тук излага, макарито излага. Няма нищо, абсолютно нищо. Душата ми е чиста като нага. Ама в момента тук да си остане, да не излезе лоша дума за горката жени. Сама вдовица. Ма не бой се, бе. Ама аз мисля. Мисля, ама. Ама кой друг да. Тук да чуете чуш човек тук в къща. Да. Няма да кой да. Той е. Тънак за нея. Да. Той. Демек, той носи парите. Демек, до него ще протече зор. Той толкова сте богат дяло. Там е работата, че не можем да знаем. Или пък ще забогатее. Ама с какво? С какво бърчи лъкър? Златен за нея, вярно. Кой го знае? Редовно си плаща найем. Значи печели. Ама пък толкова с... От друга страна, от гледам разполагам. След 50-та ръки разбавя, никога не гледа резко като му връщат. Ми без да погледам джоба си души. Викам си, тая работа не е чиста. Как те толкова с пари с фотографчилък само? Ти близо ли си в стая? Близо съм взел. Аз сега да вие закрежа. Ще всякога, когато излиза, не оставяш ключа. Я да кай. До ден е там мислено. Е, служите, аз ще си мъгля. Че е дойки, вие трябва да напълня трубичко. Ще напълниш? Правда, казваш. Правда, значи, до сега, що съм казал, се е станал. А къде ли се почията, ако може бара една парица да ми дава? Чорбаджи! Чорбаджи! А? А, Чорбаджи, аз ще си вървя. Ако може на мен да дадеш, ще моля, че бара да стане на отзвата. Хайде, дай Боже, твоите да ста, в Божиите уши. Че иде в Божиите уши, чорба. Ни чекат само моите дума, чорба. Хайде си здраве! Хайде, Боже, мамо! Хайде си здраве! Намери! Намери! Ей, 50-тарка, бе! Да също сеща! Как се си избоята? Пипна го най-после! Бре, гледа нас на своето гръвчия, седни 50-тарки, вади нови нови шапки, разбада, никога нещо не бъде като връща. Да, бъде си! Мода така, ето, като бяга, виждаш ли? Какво? Да се не сеща! Твоето фотографчия прави фалши и бъкнота. Е, няма, то взема ми предлага. Като портрет? Като портрет, я. Но същата 50-тарка, надписи, подписи, всичко на там много. И ти кажи, че е фалшива. А, полицията веднага! Абе, ти го кажи. Защо? Като не може да протече златото от него. Както рече циган. Истина, бе. Ето го златото. Ето го богатството. Ето го друго сърце. Ах, Господ да му позвати устата на този циган. Самото поведение ми го праща. Стига вече мъки и неволи. Чакай, а някой не пора? И най-напред ще проверим дали си познат, че са фалшиви. Тогава беше като това. Не се ви познава. Тогава, тогава! Ах, мак, момечка! Не никому не дума. Точно. Става по-натам с Манчо и Калъпите, ще видим във второ действие. Място на действието същото, действащи лица и те същите. И нас хубаво!
Ще бойте момчета. Е, ама аз това момче, какво ви е влязало в тоското гръвчина и ми двамата помовете един дявол знае? Хайде сега, мой. Плава, момиче, гизи се. Е, иска да се хареса на фотографчията. Не разбираш ли? Е, па кой е късмет? Какво? За фотографчия ти може ли си да тръгне с него по устрата и по наивите? Мамчо ще забогате. Ти огледаш ли такъв си, никакъв. Ама, той има тъни за наяд. Не чу циганина. От него ще протече златото. Че той, ако забогате, наша небесилка ще ти гледа. Малко са богати гражданки. Абе, аз си гледа работата. Айде! Още не. Вече каквото изпълнение. Яна ли слънцето да се качи в очата? Абе, трябва да е много море. Е, ти казах, с нощи се върнем от София. Беше тръгнал съм и да си сади само. Пък с нощи гледам го с един голям пътър, с една голяма пътна чанта. И весело, весело. Той весел, весело. Не да питаш и ме. Една молитва не мога да почита с ясно. Ами аз? Никъде не ме сърт. Че как да не ще бъдеш, бе? Гледай. Дяло да ги вземе. Да, са три пак развити на хитарка за тия две кръчета. Та и за по-голямо уверение. Ама тези от неговите? Те, от неговите я, че Печо те ще има такива новички. Той даже рече, сполай на фотографчия. Хир колко ми се натрупаха. Той е, става вече. Добро утро, господа. Да, ти бъде добро. Не спали се? Кажи, речи. Аз сега намерил да ти кажа, добре дошел. А, пускай. Море, добре намерил момента е. Добре дошел. Добре намерил да го пъпи. Ей, как сте тук? Че как, че ни остави. Май, май, един по-зле. А, не думай. Аз пък за богатя. Айде. Как така за богатя? Ами, много просто. Значи, когато се върнем от София, стана така, че Войчо ми умря. Ааа, Войчо. Е, Бог да го прости. Бог да го прости. Той беше много добър човек. Много ме обичаше. Беше много богат човек и всичкото си богат се остави на мен. Право, прости. Не мога да се обича по гречи и мането, когато те не ти боява ли, а? Не мога да се обича. То всичко от късмета на човек. Един бедняк и мисля, пече се, не ще, не върви. Друг път мръдли с малкия си пръст и отече от всякъде. Било то в земеделие, в търговия или пък в някой непозволен заряд. И какъв непозволен заряд е дядо Бог? Да речем, например, заубил се да прави фалшиви пари. Фалшиви пари? А, господа, за фалшиви пари в затвора. Да речи, това искам ляк да кажа я. Комуто не позволен, дърво и хай да затвора. Пък комуто потръгне, прави си парички, харчи си, има за него, има и за приятели. И за него, и за приятели. Празни приказки, господа. Е, край нямат. Ами аз ще да се увлека. И не се бърза на твоите бъдеца. Това много е хитро. Толкова гадко и че то наследство и то не знам си какво. И си пика, да няма за по-хитрате. Един кой ще да ти три. Гледай, да, мен този ключ. Какъв ключ? Какво е? А това е ключ, че цяло то се опасно държа в ръцете. Добро утро, кмете! Добро утро, Дяло Попе! Не, добро утро, Бог добро да скъде. Чух, че може да си бил дошъл. Е, да. Е, бях поръчал да донеса от София фотограф. Това е и друг някакъв. Хе, ти да не си се самовил с фотографчива, аз съм ти занимавка, от свободното ми време. Ага, се карат, че спори само за ово, какво е заплатата не стига. Е, мачо и пеше. Е, тук е ама ще спи. Защо? Това какво? Ами, аз не тук се отдаде на кръвце и ми врач. Е, тук. Тя го пръща да ми... Разправа на хората разни глупости. Е, така, какво искаш да кажеш? Ти не го задържа. Не, защо да го задържа? Нито открадна, нито открадна. Ами, имената? Абе, кмете, къде ли се ти го задържи за ден, два, да го разпитаме, да го следваме? Да видим истина ли е това или да го взимаме с някаква цел. Абе,
ти се бе ме сетваш. Ма, ти да ме беше потетен, бе? О, не потетен. Е, не може ли тук, бля? Бе, абе, не знаеш ли, той циганин не отнесе една турба с томати, голяма работа? А, бе, той е това нищо, кой знае, да не ви прозвиш ще направи. А, добре, си казвам да го мисля да го изследват, да го проучват там, от път има да се прави. А, като стане мамчо, кажете му, съм го търсил и че пак ще дойде. Ще му кажа. Довиждам се това. Айде. Ай, после се преждос. Влежи дужа ми, че като беше малко едно такова, отръкано, събуден опет. Пак сега, даска. Ма, гледам, че се навъртам клуба. А, зарад мамчо. Да, зарад манче, някой път хвърлят, че зарад вашия Васил. А, кукавица ли му изпил ума, да си гледа бедокета ми. О, как се изника? Сега се вижда, че си забогатял. Ето да усетите нещо и от моята богатство, господа. Наведи му едно портмоне. Да си жив и здрав, манче, голяма чест, голяма чест. Къде са Василка, госпожа Пена? А, тук съм вкъщи, защо? Ми за тях има понещо. Е, че ти много не разглежда, манчо. Василки е! Пено! Ява ти тука! Добър ден, манчо. Здравей, како, Пено? Заповядай, Маган от София. Ама тя го приеме, бе, манчо. Ама ни достойни ли сме за такова скъпа чак от София? Е, че как да не си достойна, бе, како, Пено? Моля се. Е, мато момче, бе, си, че си се сетил за мен да си жив и здрав. Тебе му си вече, това е герданче. Ау, какво е хубаво, червеничко. Тъмам за твоите черни очи, Босилче. Ето ти една пудра. Ау, много е хубаво. Много ти благодаря, че си то само с голи приказки, не се благодари. А не по-скоро две пиленки с така под мистички и една баничка за гад, да не гости манча. Ама хвете. На човещина, с човещина. Той знае аз. Ай сега, ба. Ева. Казваме, е, ти, манчо, сега като забогатя, си караш ли за нас? А, да, ще си го карам, разбира се. Е, нали може и по-малко да работи, но съвсем няма да го оставя. Ей, той, човек като е жив, трябва да работи, а че новото кога да е, сега. Абе, ще ми се да си купя тук едно местенце, че утре си отивам в София и на НАТО пак съм тук. Е, прави я била. Е, ти там може да не иска да си хвани. Е, няма как да го живете това, това ще трябва да си купя. Нищо да не просто време да обяд, аз ви предлагам да идем на кръчката, хем да пием, хем да се вие с някакво. Чакай, защо ти казвам? Ние после можем и тук да пием, но да идем до кръчката. Хайде, хайде, ще си взема шапка. Какво направим? Рибо. Хайде, господа. Абе, манчо, я виж как ще как да забравя. През днес, финал. Къде си ми се вера на този жан? Рекох си твоя. И го прибрах. Я виж, че на кого другито ще да поне е твой. Обаче се! Не, какво ти става на манчо? Нещо ви бърче някой от очите. Ти си се оплаши, бе, чоджи. Не бой се, не се плаши. Няма ли се страшно? Има ли те да се плашиш, бе, кога? А, и мене, що ми трябваше ти погадам доста след жан. Полкмете, гела попе, аз съм обаче да те, само не ме погубите, само не ме погубите. Какви ги приказваш на синко? Не сме уж приятели? Посмилете се на дедата и майка, само не ме погубите, моля ви! Няма, бъдира хапни, ние не ти мислим злото. Няма ли да ме изберете? Полкмете, гела попе, вие сте най-добрите, най-благородните хора. Млад съм, неопитен, сгреших. Тази конкретна фотография му обаче. Ето, обещам, заклеваме си, няма да пипна повече фотографии. Занаята си не отдавай, как ще живееш после без занаята, без си препитан. Ти нали само казваме подробно за една да дело? Ха, не позволявай, не си убил някакъв. Не съм, но грехът ми, че се направих малко по пошиви. Знаят ли се, че се пуши? Е, да се отдърят при моги. Момче си ти, бе, мачо. Зет иска да ми станеш. Давам ти ръката на Босилка. Бе, това виждам как се гледат. Тате. Архескалият. Манчо, как ги правиш? Прощавайте, но не мога да ви кажа. Това си работа, мой секрет. Ако някога не седи, други ще да няма. Прав си човек, бе. Прав си е негово му рафет. Поне само му ще ви кажа. Де сте по-тези? Значи, това е както ние фотографите го наричаме.
Да, и бит кого? От два такива калопов, един е за едната страна на банкнотата, другия за другата страна на банкнотата, мога да правя десетки, стотици банкноти в един ден. Ай, всичкото е в калопи. Вие съм работил като ми пълна лома. А ти имаш още калопи, нали? О, сумата е като има там отзад. Толкова знае къде съм го изтребал и ти си го намерил дядо. Ти си благодари, че попадна на приятелски ръце, иначе... Ами, Мачо, колко парче да си направиш? Общо така, към 250 кг. И си ти кажа, че изпахаме. Спокойно си, Бобо. Ама пък съм и аз. Не се срещам да ви дам по някой парче да качил. Ей, Дина, новички, новички! Тя е по 20-30 пъти. Боги бъдите на чалам, да пътнете ти в джоба си, да качете ви да ръщате броени пари. Право кажеш? Не, не, аз от любопитство да видя как се броят. Броят се като истинските. Книгата е същата, никаква разлика. Еми, добре, те с името са фалшиви, ама. Детина книжки, нали? Да, разбира се. Значи тази книга е специална. У нас няма такава и е забранено и да се трябва да не фалшифицират хората, естествено. Но аз ходя в Виена, от една фабрика, която я произвежда. Имам там един приятел, чиновник в тази фабрика. Тайна ме продава. Добре му някои пара и тайна ме продава така и с всички разноски 10 лева на парче излиза. Значи, срещу 10 лева, 50. Срещу 10, 50. Срещу 100, 500. Срещу 1000, 500. Ай! 100 хиляди, 1 милион. Ами срещу 200 хиляди, 1 милион. Спрятваме, ще повярваме. Не, нямаш това да повярваме. Що веднъж, почнеш 50 лева и няма спиране. Тогава да започваме да правим. Да започваме. Ти книги имаш ли? Ще намем проблема, че всичките си понаправих. Ама тъй колко има? Бях събрал от приятели 50 хиляди, купих си, понаправих си за 250 хиляди, пораздавах така на приятелите като на вас и тя свърши. Ама... Еми... Абе, какво ще ти не се викнеш така, Дъргиена? Вземаш хем за тебе книга, хем за нас. Ами ние ще се съберем между нас малко парички. Ами дайте би отдел. Не, ще се намерим. Това ще ги организирам. Правете, струвайте го да ги бъдем. Нещо като дружество, нещо като кооперация. А, той там може да си нареди тази работа, бе. Това е душата на нашата кооперация. Организирайте го, но само на мен. Ще кажете там за това само на вашите хора, нали на кооператорите, не? По-натам има на никакви шушумата. Разбира се. Добре. Хай сега да идем до кръчмата, да се почерпим за хаир. Да, полеем ще речеш. Лисицата е в капана, но кой е лисицата, кой е поставил капана, това още има да се види. Разбира се, трето действие. Моля само почитаемата публика за нейното великодушно търпение и просветено внимание. Действието продължава.